как започвам музикално одисе. Е офигано на микрофона, не мога аз да пея, но важното е да ти вкарам нещо в главата. Идея, чрез която да запалиме сърцата, да вдигнеме юмруци и да си върнем свободата, щот без нея няма никакъв смисъл на земята. 21 век, технологии развити, човешки погледи в екрани вечно са забити и не виждат, не чуват какво се случва отстрани. Всеки изолиран сам в балона си стои, апатични, отчуждени със съзнания пленени, преследващи мечти от медията изградени, заблудени, вярват на долните лъжи, че някой друг отгоре ни се трябва да стои. Управляващата класа всички яко ни дои, за нея сме добитък и двукрак материал, наричат ни ресурс, за това съм подивял. Не мога повече да трая никакви паразити, ниши или висши, искам ги разбити. На чуш гръб да живеят никак не върви, детето сме отдолу, знай много ни тежи. И ако искаме да видиме по-светли бъднини, йерархията трябва да се разруши. Долу всяка власт, долу всяка власт. Е офригано, отново надавам силен глас, за пълна свобода, равенство, самоуправление, взаимна подкрепа, солидарност и уважение. Да, това искам да видя в света, но учебниците учат ни истории фалшиви, за миналото славно и царе благочестиви. Те всички са лъжливи, гадни мръсни кръци, чрез силата на меча завладяха те земи, а мирното население се почини. Поданици станаха данъци да плащат, и кой не изпълнява в затвора го изпращат. Крадлива система, основана на страха, едни пируват горе, другите на смищата. Несправедливостта цари по цялата земя, природните ресурси заграбени са от властта. Кой им даде право, питам, кой им разреши? Насилствено узакониха своите злини, държавата и бизнеса, мрежи се изплели, да държат в плен нас, бедните плебеи. И вярно е, че днес живот е много по-добре, но това е дело на народ от предни векове. Социални придобивки, извоювани с борба, с бунтове, въстания и революция. Смърт на държавата, гребете капитала, класова война на та система устаряла. Огън и жупел във всеки царски двор, в парламента и корпоративния отбор. И ето какво беше казал революционерът Христо Ботев: съсипете тази йерархия в човечеството и вие ще видите, че ще се унищожат причините на нашите страдания. Затова полагаме основи на свободно общество с хоризонтална структура за всеобщото добро, всеобщо участие и пряка демокрация, с автономни комуни в анархистка федерация. Селени и граждани решават в общините, работници сами си управляват фабриките, с грижа за природата и околната среда, с любов към животните и всички същества. Нашата философия нов свят ще изгради, а делото ни мощно стария ще разруши. Елфригано апелирам с призив за борба, да се бориме всички за пълна свобода, за пълна свобода, за пълна свобода. Това ще бъде края на държавата и капитала и началото на едно ново свободно общество.